Сега ще играем на една игра предизвикателство. Ще накарам Мишо да прави нещо. Хайде, Мишо. Удари кошчето. Дали можеш? Добре, чакай. Да има от тук. Браво. Вкарай под зелената кола. Под зелената кола топката. Добре, трудно ще се извади, но... Дай, Миша. Огън. Пропусна. Браво. Браво, Миша. Браво, Миша. Сега видим дали можеш. Абонирайте за канала ми и служете един мощен лайк. Ако прескоча